Модул 4. Как да комуникираме онлайн? Дейност 1. Кой е? Основната цел на тази дейност е да се изпрати имейл на другите участници. Продължителността на упражнението е около 45 минути за група от 10 до 14 човека. За да изпълните това упражнение, трябва да осигурите помещение с компютри, в което участниците да имат възможност да седнат един до друг и трябва да имате достъп до интернет. Стъпка 1. Всеки участник трябва да създаде собствен имейл адрес. За тази цел, участниците трябва да имат достъп през Google до уебсайта на Gmail и да попълнят цялата необходима информация за създаването на собствен имейл акаунт. Стъпка 2. Преподавателят ще напише на черната дъска следните въпроси. Мъж ли сте или жена? Какъв е цветът на косата ви? Висок или нисък ръст имате? Използвате ли очила? Какъв цвят са очите ви? Опишете себе си с една дума. Стъпка 3. След като всеки участник създаде собствен мейл адрес, трябва да го напише на листче. Стъпка 4. Преподавателят събира всички листчета в кутия. Стъпка 5. Всеки участник взима от кутията листче с мейл адрес и написва съобщение до непознатото лице, чието адрес е изтеглил, като задава към него въпросите от черната дъска. Стъпка 6. Всеки участник ще получи съобщение по мейла и трябва да отговори на всички въпроси. Стъпка 7. След като получи отговорите на всички въпроси, всеки участник трябва да отгадне кое е непознатото лице, с което се е кореспондирал.